Днес ще ви представя Константин Петров, моят бизнес партньор в нашата дигитална агенция. Когато тепърва изградих екипа около себе си, Константин все още не беше мой бизнес партньор. Действам бързо. Аз винаги търся решението на проблема. Не чакам човек срещу мен да ми го даде. Все още се обучаваше на дигитален маркетинг, на лидерство и тепърва проправяше своят път. Като бях на 18, се чудех какво да запиша в университета. Всички ме съветваха, запиши програмиране, сега всеки става програмист, това ще се карат много пари. Обаче аз като гледах живота на тия хора и не ми харесваше, честно казвам. Неговите умения обаче се покачиха на толкова високо ниво, че най-логичното решение, което имах пред себе си, е да му предложа да стане мой пълноправен сътрудник в нашата дигитална агенция. Почнах стаж в една агенция за маркетинг. Собственика ми предложи да стана някакъв по-главен менеджер. Обаче пък в същото време тогава се запознахме с теб. Ти тогава ми предложи да започне ние наша агенция. Мен това ми беше мечтата. И така стана, че аз тогава му отказах. Как едно момче, което е само на 21 годишна възраст, успява да се присъедини в екип и да се изкачи на толкова високо ниво, че да стане един от шефовете? След като човек намери правилната среда, какви трябва да бъдат неговите действия, за да може този човек да се докаже в тази среда? И най-важното нещо е, като влизаш в някакъв колектив, първо да дадеш, не да вземеш. В този подкаст ще ви разкажем цялата история на Константин и се надявам неговият пример наистина да запали пламъка вътре във вас, който да ви накара да работите много по-отговорно, много по-съвестно, много по-мотивирано, защото знаете, че успехът е буквално на една крачка разстояние. Защо всъщност повечето хора, знаейки за всички тези неща, все пак ги е страх да направят крачката? Млади хора съм забелязал, много ги е страх да бъдат критикувани, имат супер голямо его и ги е страх като цяло да грешат, искат винаги всичко, което правят, да бъде перфектно. Лидери, добре дошли у дома, с вас е Ян Гърков, а това е подкастът Гласът на лидерите. Така хора, както разбрахте вече от шапката, днес сме с Константин. Но това, което не разбрахте от шапката всъщност е, че Константин всъщност е мой сътрудник. Той е половината част от нашия бизнес, нашата дигитална агенция и менторската програма, която развиваме заедно с него. Аз съм на 33 години. Ти на колко си, Константина? На 21. Той е на 21 години. Аз съм цели 11-12 години по-голям от него. Да. И той вече ми е сътрудник. Да. На тази възраст. Първо искам нали, идеята на целият този подкаст първо е да запознаем теб с нашата аудитория. Ти със сигурност ще си човек, който ще се появява поне един път месечно тук в нашия подкаст, за да обсъждаме теми свързани с маркетинг, нали, как хората примерно биха могли да изградят бизнес, как могат да започнат да изкарват пари онлайн и всякакъв такъв тип неща. Буквално нещата, с които помагаме на хората в нашата менторска програма. На същите теми ще си говорим и тук. Искам да те попитам, ти на 22 години, как се чувстваш като сътрудник на фирма? Много ми е интересно да разбера. Честно казано, не се чувствам като сътрудник във фирма, ако трябва да бъда честен. Смисъл, това е нещо, което стана супер натурално, не нещо, което съм планирал, може би. И даже доскоро така го чувствах, все едно съм в някакъв филм. Разбираш, буквално неща ми се случват, говоря си с някакви хора, правим някакви системи, всякакви такива неща. И ми се струва някакво супер сериозно, все едно супер бързо трябваше да порасна и да стана възрастен човек. Но общо взето е доста яко чувство. Доста съм щастлив с това, което сме направили до момента. Виждам, че имаме още много неща да направим, но така търпелив съм и знам, че нещата ще се случат. Какво реално според теб направи така, че ти да станеш мой сътрудник в менторската ни програма и в дигиталната агенция? Кои твои качества и кои твои действия според теб те докараха до тук? Знаеш ли какво? Спомням си, една вечер се бяхме събрали, в някакво заведение бяхме и се бяхме събрали така екипа. То вече бяхме се събрали, работехме си, обаче беше супер. В началото и нямаше някакви задължения, роли и така нататък. И си спомням, ти нещо повдигна въпроса, кой ще стане CEO-то на агенцията, нали, като го направим.
И аз дори не се замислих и веднага го изстрелях, аз ще бъда, разбираш ли? Мгм, мгм. Виждам как другите се замислиха, зачудиха се сега дали да го кажа, дали ще звучи прекалено нахално и нагло да си обявя така. Ама на мен не ми пукаше и направо казах. Да. И мисля, че това е едно качество, което така ме е направило, може би, достатъчно добър, за да стана сътрудник в такова нещо. Е това, че действам бързо, че като цяло съм проактивен. Аз винаги търся решението на проблема. Не чакам човек срещу мен да ми го даде. Аз мисля активно и давам предложения, нали, съответно, как да се разреши дадения проблем. Мгм. И това мисля, че е много добър, много важно качество за един лидер като цяло, да взема този товар от хората около него. Той да е човек, който им разрешава проблемите, а не да търси разрешение от хората около него. Това мисля, че Това е много яко. Да. Мога да го потвърдя това, да, даже си спомням тая среща да. и си спомням дори, нали, след това, когато започнахме да работим, ти със сигурност не беше най-подготвения, със Мгм. сигурност имаше супер много неща, които не знаеше, но това, което най-много ми правеше впечатление е, че независимо от това дали си готов или не си готов, как се чувстваш, когато, примерно ти казвахме да направиш нещо, ти директно се впускаше в него. Да. Още преди да си готов. Както има един лав, нали, започни преди да си Да. готов. Явно това нещо доста често го използваш в живота си. Прав ли съм или не? Във всяко нещо, буквално. В смисъл, ние като почваме да работиме заедно, аз имах някакви супер бегла представа от маркетинг, тъй като, в смисъл, работил съм в такава фирма преди, обаче то беше правя едно конкретно нещо само. То маркетинга знаем, че е много неща, то е много обширна така сфера. Мгм. И ми се наложи да започна да се науча как да пускам реклами, да правя фони, да снимам видеа, да обработвам. Всичко трябваше. То нали знаеш, в началото си one man show, правиш Да. всичко. Докато така се подредите екипа. И то просто видях, че няма друг начин, разбираш. То, ако аз не си кажа, мамка му просто ще седне и ще го направя, въпреки че не знам как, то няма да стане, няма да се случат нещата. Разбираш. Мгм, мгм. И то е малко черно и бяло. Или го правиш, или не го правиш. Да. Или имаш, с извинение, топките, или ги нямаш, нали, да го направиш. Добре. Най-вероятно ти си го изградил това качество във времето. Според мен, ти ще кажеш сега, в твоето минало бил ли си по същият начин? Или е нещо, което наистина просто си изградил? В интерес на истината, винаги съм я имал тази заложба в себе си, да съм по-проактивен така от другите. Но с времето, нали, ставаше по-засилено и по-засилено това качество в мен. Това мисля, че се повтаря при повечето хора, които стават доста успешни напред в бъдещето. Те от малки имат този огън, този драйв да правят неща, които не са готови, които не знаят, да рискуват, да поемат повече стрес върху себе си. Мгм. И смятам, че съм го имал от малък, но във времето се разви така Мгм. по-силно. Какви ти бяха първите опити да правиш бизнес като малък? 100% си искал да правиш нещо, дори да е било комично. Да, като всеки джензи тинейджър предприемач, почваш първо с дропшипинг, после крипто почваш, после фриланс някакви услуги предлагаш. Всичките, нали, неща, които бяха тренд да се прави онлайн бизнес, съм ги пробвал всичките. Като цяло. Мгм. Но не бих казал, че съм имал някакъв, кой знае какъв успех, нали, с тях. Просто са ми дали супер много опит Да. в всякакви неща. Мгм. Общо взето. И оттам реално ми дойде страстта с маркетинга, да се занимаваме с маркетинг и това да преподаваме на хората. Понеже като бях, нали, на 18, се чудех какво да запиша в университета. Всички ме съветваха, запиши програмиране, сега всеки става програмист, това ще си карат много пари. Обаче аз като гледах живота на тия хора и не ми харесваше, честно казвам. Нищо против програмистите, просто. Не е моето нещо, да. И си викам, добре, в какво съм добър и какво ми харесва да правя. От малък се опитвам да правя бизнес, харесва ми тази идея да съм предприемач, да имам бизнес. Умея да измислям такива добри бизнес планове и добри бизнес стратегии, така че да се изкарват някакви пари. Си викам, маркетинга е нещо, което е така най-близко до мен и бих с него започнал да се занимавам. И така започна общо взето моят път. Там преди да записах университет в УНСС, маркетинг, което беше като цяло доста излишно. Аз не съм голям фен на университета.
Прекъснах първия семестър даже. Мгм. След това почнах стаж в една фирма, една агенция за маркетинг. Там бях нещо като копирайтър и social media менеджер е такова. Мгм. И общо взето там доста бързо се развих като цяло. Бачках там около една година. След това менеджера там той не е менеджер, той е собственика, ми предложи да стана някакъв по-главен менеджер в самата фирма. Обаче пък в същото време тогава се запознахме с тебе. Да. Да. То живот, какво ти кажа. Мгм. И ти, нали, тогава ми предложи съответно да започнем ние наша агенция. На мен това ми беше мечтата. И така стана, че аз тогава му отказах. Си викам, не, няма да ме повишаваш, направо напускам. Да. И така. Значи буквално ти прие да работим заедно в момент, в който от маркетингова фирма, която вече е развита, ти предлага да станеш менеджер. Защо избра това тук, а не онова там? То са няколко фактора. Първият фактор е, че просто винаги ми е харесвала идеята да правя нещо мое, нали, нещо свое да развивам. И може би вторият, който е по-важният фактор, че тук вече в този екип ти беше изградил много добра култура и вече всички се чувствахме буквално като някакво семейство. Буквално срещите екипните, които правихме, разговорите, които сме водили. Просто видях, че тук реално мога да получа много повече, отколкото ако остана там да работя. Въпреки, че нали, там реално имах сигурна заплата, така добри пари реално бяха. А тук не беше нищо сигурно, защото дори нямахме клиенти, ние те първа започвахме, бяхме буквално от нулата. Нямахме и пари. Нямахме и пари, да. Аз буквално точно в този момент нямах никакви пари да дам нито на теб, нито на Роби, нито на другите хора, които бяха в екипа. Да. Те първа даже, ако помниш, в старият в апартамента ми, Да. правихме студени обаждания към бизнеси. Да. Тогава нямахме нито фирма, нито нищо. Просто започнахме да звъним. Да, точно. И добре, обясни това, защото това, нали, ето, на миналия подкаст Алекс, той говореше така, сякаш е направил супер нормални и логични неща. Но повечето хора, които са на вашите години, те не мислят по този начин. Дори хора, които са на 30 години, не мислят по такъв начин. Разбираш ли, мен затова ми е интересно, затова питам за тези неща, защото хората ги е страх да рискуват нещо сега, за да получат нещо след време. Повечето хора избират това, което ти си постигнал, комфортното. Вече си на заплата, сега ти предлагат, буквално ти си на 19 години, ти предлагат позиция, в която ставаш менеджер. И защо реално по-дълбоката причина, защо избираш това? По-дълбоката причина? Да. То като цяло, аз мисля, че не всеки трябва да прави бизнес. Не за всеки е това нещо. За някой, често казано, е по-добре да си работи нормалната работа. И това няма абсолютно нищо лошо. Но то е някакво такова вътрешно дълбоко желание да направиш нещо по-голямо от себе си и да оставиш някаква следа зад себе си. И това ме е потиквало винаги да правя някакви неща, за които не съм бил готов, защото съм знал, че това е пътя, нали, да излизам от комфортната си зона. Ако просто си седя си бачкам някаква работа, аз просто си представях бъдещето, представях си какво ще ми е ежедневието. Едно и също нещо. Нали, предвидимост, предсказуемост, цени пари, които си взимам, спокойствие. Ама аз като мъж, честно казвам, не искам да живея в спокойствие. Мен това не ми харесва. Аз искам да живея, да има някакви приключения, да се случват някакви неща, да имам предизвикателства, които да преодолявам, да имам истории, които да разказвам на децата си. Аз какви истории ще разказвам на децата си, ако съм работил 30 години някаква работа в офис, едно монотонно ежедневие и това е. Супер скучен живот. Аз имам един живот, който живея. Искам буквално да го изцедя на макс, разбираш ли? Да. Някакси просто това е моята философия на живота. Да го изживея този живот на макс. Да си взема всичко, което Бог ми дава. Общо взето. Да.
Правя едно много кратко прекъсване, за да ви запозная с Томас, който е един от нашите ученици, който премина успешно менторската програма. Само за 4-5 месеца той успя да напусне своята работа и да започне да изкарва между 4 и 5 хиляди лева месечно, като привлича нови клиенти за бизнеси онлайн. Искам да те науча и теб на това умение, ако вече ти е омръзнала сегашната ти работа, не си доволен от заплащането си или пък не получаваш достатъчно уважение от твоите шефове. Благодарение на това умение можеш да работиш откъдето си поискаш и когато си поискаш, без да имаш шеф на главата си. И не, за да започнеш да изучаваш това умение, не ти трябва абсолютно никакъв предишен опит в маркетинга или каквито и да е технически умения. Умението Lead Generation е в основата на всеки един бизнес и точно за това умение е толкова добре платено и винаги ще бъде на мода. Независимо от това, че инфлацията скача всеки месец, независимо от това, че данъците се вдигат постоянно и независимо от това, че по данни на ООН AI ще вземе приблизително 40% от работните места, които съществуват в момента. Можеш да кандидатстваш сега за безплатната ни консултация заедно с мен от линка, който виждаш под това видео. Продължаваме с подкаст. Странно е, странни сте, че избирате трудното, Да, буквално. Аз нали също съм човек като теб, да. но не мисля, че от твоята възраст съм започнал да го правя. По-скоро в първите ми години все още търсех себе си, нямах среда, нямах и хора, нали, които да ме насочат към това, което искам да правя. И по-скоро тогава не съм бил този тип, може би когато живота ме натисна, нали, като станах вече на 23-4 и видях, че това, което ти описа, какво се случва, супер скучно, всеки ден едно и също, не учиш никаква нова информация. Всичко е предвидимо в живота ти. Да, и си казах просто това не е момента, не е живота за мен и се натиснах и аз, нали, съответно да изградя нещо свое. Аз това съм си го мислял, обаче това е нещо, което хората, примерно на твоята възраст, твоите набори не трябва да се обвиняват, защото според мен просто ние сме в такова време, че младите вече имаме достъп до много повече информация, много примери, които можеш да следваме и това още от много малки ни заражда това желание, разбираш ли? То ни се насажда в главата от много малки. Докато хората, които са по-големи, нали, 30+, не е същото. В смисъл, не сте имали такива примери, толкова възможности за изкарване пари, защото в момента това 2026 година е годината, в която е най-лесно да изкарваш пари онлайн. Най-лесно. Няма в историята на човечеството време, което е по-лесно да изкарваш пари. Добре, защо това е така? Защо ето сега те гледа 35 годишен човек и си вика това пък колко е надменен? Защо ще ми каже, че точно днес е най-добрият ден, за да мога аз да изкарам пари онлайн? Какви са причините за това? Достъпа до информацията, която имаш и инструментите, които имаш абсолютно безплатно по всяко едно време на твое разположение. В смисъл, ти си представи едно време, за да преди 20-30 години, за да станеш експерт в дадено умение, ти трябва да обикаляш по библиотеки, да търсиш книги, да отсяваш информация, да говориш с хора постоянно. Това е супер много време. То реално ти отнема повече време да намериш информацията, отколкото да я научиш. Да. А сега пишеш на чата, обясни ми това като на 5 годишен и той веднага ти го казва, разбираш ли? Отделно имаш супер много AI инструменти и така нататък, които ти позволяват да свършиш една работа поне 10 пъти по-бързо, отколкото е щяло да ти отнеме преди да излезнат тия инструменти. И като цяло живота е на много по-бързи обороти според мен и всичко е много по-достъпно и много по-лесно. Това според мен е главната причина. Да. Главно заради просто подобряването на всички технологии. Да, абсолютно всяка една технология в момента. Не мисля, че е имало момент в човечеството, в който да разполагаме с такива технологии. Нали? Това, което е документирано сега, там някакви конспирации, не искам да навлизам. Замисли се, ти буквално имаш в ръката си нещо, което може да ти отговори на всеки един твой въпрос по всяко едно време на ежедневието. Буквално имам чата свален на телефона и каквото ме интересува, каквото не знам, веднага мога питам и веднага ще ми каже, разбираш ли? Да. Това е, като замислиш, направо се едно в някакъв sci-fi филм. Аз така се усещам понякога. Да.
Но... То дори има, нали, вече и AI роботи, които такива асистенти, които вършат работата буквално вместо теб. В момента ти можеш да си един човек, да имаш някаква супер голяма маркетингова фирма и вътре се едно да работят 10 човека, обаче да си само ти, защото имаш правилните хора, нали, правилните роботи, AI роботи, които ти помагат, асистенти. То буквално и още сега всеки може да го направи, който гледа подкаста. Ако имате платената версия на ChatGPT, влизате, отивате, има, нали, функции, цъкате функция агент. Цъкате я и буквално функция агент може да ти поеме контрол на десктопа и да свършва някакви задачи вместо теб на твой компютър. Буквално пишеш му да я знам, направи еди каква си Excel таблица или примерно свържи ми еди кой си домен на сайта ми и някакви такива неща. Да. И той поема контрол и почва да ти прави нещата. И това си представи, защото сега е малко бъгаво, но пак върши работа. Дай му 2 години точно и буквално ще може така да си наредиш 5 лаптопа, на всичките да им даваш задачи и не ти трябват вече и служители. В смисъл, Да. става много Много интересно ще стане, наистина. много интересно време. Има. Много интересно. Добре, според теб, защо всъщност повечето хора, знаейки за всички тези неща, все пак ги е страх да направят крачката, да напуснат работата, която в момента не харесват, за да я заменят или да пробват нещо свое? Защо повечето хора се страхуват според теб? Ами мисля, че главно е страхът от непознатото, защото повечето хора, нали, то това е напълно нормално, то ни е заложено в нашата психика да сме така. Страх ни от това, което не познаваме, нали. И си мисля, че то първата крачка реално е най-трудната. И това, което хората трябва да осъзнаят, които гледат подкаста е, ако искат да си променят живота, искат да имат свобода, да изкарват повече пари и да правят това, което обичат, е просто да направят първата крачка. Не мислете за целия път, който трябва да минете. Аз преди, като съм започвал някакви неща преди като по-малък и съм имал този проблем, че си представям целият път, който сега трябва да измина. И то е супер сложно. Ти няма как да знаеш всичко, какво трябва да направиш. Да. Това е просто абсурдно. Идеята е просто фокусирай в момента цялото си внимание върху първата крачка. Каква е първата крачка? Да изгледаш еди кое си обучение, да се запишеш за еди къв си курс, да говориш с еди кой си човек. И оттам нататък, с всяка крачка ти се отваря като буквално завеса следващата стъпка, която трябва да направиш. И просто трябва да се довериш на процеса. Имаш ли вяра на процеса, нещата ще... Общо дето Бог ще те доведе до желания ти резултат. Да, значи казваш, че просто се планират при мисълта от това, че те не знаят всяка една стъпка. Това реално ги спира. Просто защото не виждат всяка една стъпка до края. Да, почва да го овъртинкват и да премислят всеки един проблем, който може да имат по време, нали, на това нещо. И това много ги спира, много ги плаши, според мен. Което, нали... Това ми звучи като перфекционизъм. Да. Може би. Да искаш всичко да е, нали, най-доброто, Да. никога да не правиш грешки, някакси винаги хората да те виждат в най-добрата ти светлина. Да. И повечето хора може би заради това се спират. Имах един приятел, който до ден днешен ми повтаря, откакто аз съм си направил YouTube канала, че не иска да си прави YouTube, защото няма хубави камери. Интересно. И това оправдание си го използваше постоянно. Отивам и казвам, защото той е много интересен човек, може да покаже много яки неща. Да. И буквално за един месец да стане супер успешен и известен. И обаче той си държи на това, че няма най-хубавата техника и затова не иска да го прави. Да, това между другото е много интересно лимитиращо вярване, защото хората си мислят, че, нали, примерно, за да станеш известен в социалните мрежи, трябва някакво супер скъпо оборудване. А то не е това най-важното. Най-важното е реално каква харизма предаваш ти на тази камера. Да. Мисля, защото ти буквално, за да станеш, да изградиш някакъв личен бранд, в момента не ти трябва нищо повече от това нещо. И то даже ние, където имаме скъпите камери, предпочитаме да снимаме с телефона си, просто защото е много по-удобно и постоянно можеш да го извадиш навсякъде. Примерно ти влоговете в твоя канал ги снимаш с телефона ти. Да, абсолютно да. Така че това е глупаво оправдание според мен. Определено, примерно, ако ти имаше перфекционизъм, със сигурност нямаше да бъдеш на това място.
Ти по-скоро, особено когато си в началото, нали, независимо от това дали ще стартираш бизнес или просто някакво такова странично хобби искаш да си изградиш, което да ти докарва пари, в началото, особено според мен, точно ти трябва да си скаран с перфекционизма. Да. Просто да си пристрастен към действието. Да. И да действаш със скорост. В смисъл, дойде ти някаква идея, просто направи го. В смисъл, не го мисли какво толкова ще стане. Идеята е по-добре да видиш дали тази идея ще проработи, възможно най-бързо, защото ако не проработи, просто да преминеш към следващата идея. Нали? Да. И така да ги изредиш много идеи, докато не намериш една печеливша. Защото истината е, че в повечето случаи, ако те първа стартирате първият ви проект, най-вероятно няма да проработи. Първият бизнес почти на 100% не проработва. Да. Идеята е просто по-бързо да преминете този процес и да стигнете до добрата идея. Така аз го виждам. Да. Със сигурност даже нали, сега в нашата менторска, точно вчера имах разговор с една наша ученичка и точно това се разбрахме. Тя каза върху какъв проект иска да работи. Нали, казахме, добре, окей, сега за този проект ще направим фония, ще направим цялата система за привличане на нови клиенти всеки месец и буквално това е нещото, върху което ще се учим. Да. Няма да изграждаме някакви странични неща, просто директно съответно започваме да работим върху това и пък след това и казах, ако не ти хареса идеята, ако виждаш, че това нещо не работи, ти оттам нататък вече ще си готова да започнеш всеки един твой проект, който поискаш, просто защото вече ти си преминала през процеса и ти го знаеш. Точно. И това, реално грешките ти дават най-добрия фидбак, какво работи и какво не работи. Примерно нещо, което така отличавам в себе си, което мисля, че ми е помогнало много, е, че не ме е било страх да греша. И даже съм търсил да правя повече грешки, за да видя нали, какво работи и какво не работи. Да. И съм търсил винаги фидбак. Нали? Ян, кажи ми това добре ли го направих, зле ли го направих. Да. И ти ми даваш обратна връзка и тя ми е супер полезна. А повечето млади хора съм забелязал, много ги е страх да бъдат критикувани. Имат супер голямо его. И ги е страх като цяло да грешат. Искат винаги всичко, което правят, да бъде перфектно. Да. Няма как да стане. Това е невъзможно, нали? Ако искаш да бъдеш успешен. И така. Да, няма как наистина да си перфектен. Добре, а ти кога разбра, че всъщност грешките са твоят учител? Интересен въпрос. Кога разбрах, че грешките... Може би, защо те питам? Защото в началото може би и ти също си имал по-голямо его, също си се дразнил от това, когато някой ти дава фидбек. Аз до ден днешен се дразна, като някой ми дава фидбак. Просто стискам зъби и го приемам, разбираш ли? Да. То е неизбежно, това те удря по твоята представа, нали, за твоята маска, която слагаш пред обществото. Да. Но идеята е, че просто стискаш зъби, на момента ти става гадно, обаче после си взимаш тази информация и я анализираш. Това е единствения начин, по който можеш да се подобриш. Иначе кога разбрах, не си спомням някакъв точен момент, но по-скоро е, какво да ти кажа, някакъв процес. Опитвал съм се да си блъскам главата сам без да искам фидбак и без да го приемам като хората ми го дават и съм видял, че много по-бавно прогресирам. И съм анализирал някакви успешни хора. Честно казвам, много съм го правил. Това, примерно, харесвам си 3-4 хора, които са супер успешни и така искам да им подражавам на тях и почвам да анализирам тяхното поведение. Как си подобряват уменията. Имат ли високо его, как се държат, как говорят. И от тях съм си взимал някакви такива малки детайли, които после съм си прибавил към моя характер, съответно. Да. От просто някакви хора, които са такива, ли? Да, и си искал да приличаш на тях. Добре, а сега в агенцията, кои са нещата, които реално правиш като действия, вътре като работа, просто на хората ще има интересно да разберат? Да, това, което правим общо взето е по принцип моята длъжност е главно в момента, нали, да ръководя екипа, да давам задачи на хората, да правим срещи и като цяло да управлявам екипа, бих казал. Честно казано, все още извършвам някаква такава техническа работа, като това да правим различни фони, да измислям реклами, да измисляме цялостни рекламни стратегии и така нататък. И общо взето някакви такива други малки проблеми, които решаваме на клиентите. Това е главно, което правя в момента в екипа.
Защо избра да направим менторска програма? Искам да те попитам и защо си толкова запален в това да им помогнеш на тези хора? Каква е твоята визия, мисия, ако щеш? Да. Първо, защо съм запален? Защото знам какво е да виждаш цялата тази информация и всичките тези съвети, които ти се дават от толкова много инфлуенсъри и гурута в социалните мрежи и да се луташ и да се чудиш кое е правилното за теб. И съм бил в тази дупка и го усещам някакси като вътрешен призив да помагам на такива хора да си намерят буквално да се освободят и да изградат някакъв доход, с който да се чувства добре. Какъв беше другият въпрос? Първият? Да, каква ти е визията, защо искаш да помагаш на тези хора? Какъв ти е заряда зад тази менторска програма? Това е общо, защото искам да помагам на хора, които са били които в момента са в позицията, която аз съм бил преди. Защо съм запален точно за тази менторска програма и защо сме решили точно такава менторска програма да направим за Lead Generation? Просто защото съм видял, че ние реално преди правихме не само Lead Generation, преди правихме и контент маркетинг и всякакви други малки разновидности. Но видях, че точно Lead Generation е нещо, което носи резултат на клиентите веднага на момента. Мисля, буквално то е супер предвидимо. Клиента вкарва някакви пари бюджет и ти ако си направил добре системата, веднага виждаш, ще знаеш каква е възвръщаемостта на този клиент. Точно колко човека ще се запишат, колко клиента ще има и така нататък. И това съм видял, че не се преподава в България. Преподават се някакви методи като видеообработка, e-commerce и някакви такива неща, които смятам, че за хората, които те първа стартират, нямат никакъв капитал и искат нещо, нали, така по-сигурно, мисля, че това е най-добрият вариант да започнеш. Нещо, с което, нали, клиентите ти реално ще са доволни. Защото съм осъзнал, че може би най-важното нещо в бизнеса е наистина на клиентите да са ти доволни и да им предоставяш някакъв резултат. Защото с видеообработката, да кажем, в момента има, нали, много хора, които се занимават с видеообработка и го предлагат това като фриланс услуга. Ти хубаво ще го хванеш този клиент. Ама колко време ще го задържиш? Защото ти буквално клиента, ако не види още първият месец някакъв резултат от теб, финансов, шансът да просто да те сложи в графа излишен разход е много голям. Да. В смисъл, като почнеш работа с клиент, трябва да има бързи победи. Бързи пари, които да му изкараш, буквално той веднага да си избие разхода, който има към теб, нали? Да. И... Поне това. Поне това. А в повечето пъти не само си го избива, и си го умножава. В смисъл, избива си много парите. Да. И така. Ние сме пробвали, нали, в началото, когато стартирахме, всъщност ние също стартирахме с видеообработка. Това точно вчера и го обяснях на това момиче, тъй като тя обработва видеа за бизнеси. И тя дойде точно при нас с точно този казус и проблем, че вижда, че тя не е достатъчно стойностна за бизнесите, с които работи. Нали, аз си обяснявах това, че ние също нямахме добри резултати. Нали, ние също, както и тя, правехме абсолютно всичко по нашите сили. Буквално сме давали най-доброто, на което сме способни. Искахме да измисляме най-добрите сценарии, искахме да заснемаме супер яко видеото. След това, нали, да го обработваме по възможно най-добрия начин. Но в крайна сметка, колкото и да е добро едно видео, това не е достатъчно голямо послание, за да може да убеди човек, примерно, да купи кола. Е така, от нищото. Трябва някакси да го докоснеш много по-силно в болката му, за да може той да си каже, окей, да, това е решението, което ми трябва. Ако в началото, когато те първа интернет стартираше, това да правиш видеа беше достатъчно, защото имаше просто прекалено малко хора, които го правеха и цялото внимание отиваше за тях. Сега просто това няма как да се случи, защото има много креатори, вниманието вече е разпределено навсякъде и самото убеждение, което ние правим към, нали, зрителя, то е на много нива и по няколко пъти. Буквално един човек по статистика трябва да те види 7 пъти, за да купи от теб. Да. Така че ние буквално сме преминали от това да имаме неуспешна агенция в началото, нали, защото сме предлагали
нещо, което всеки прави. И в последствие ние също сме забелязали, нали, това, че не може да предлагаме точно тези гарантирани резултати на хората. От това ни е било гадно и малко по малко сме търсили начини, с които да подобряваме нашата услуга. Нали, помня, когато работехме с бизнеси, ние правихме само видеа за тях. Почнахме да се учим на фони и им казвахме, окей, сега искаш ли допълнително да направим това и това за теб? И всъщност тези допълнителни неща, те започнаха да вдигат резултатите. Основните работи. Те станаха основните, да. Да. А той, понеже сега докато те слушам, може би на хората им звучи това, което правим по-сложно от това да правят просто видеа, а реално не е така. Защото това да мислиш постоянно някакви идеи за куки, да снимаш, да монтираш, да гледаш какво е вайрал, какво не е много, изисква много повече време, е нещо, което трябва да правиш всеки ден постоянно, Да. докато това, което ние учиме, нали, как да изграждаш фони за lead generation, е нещо, което го правиш веднъж и вече просто го поддържаш. И то си работи автоматично. Да. Мен точно това ме скефи, защото изграждаш няколко такива системи за бизнеса и този бизнес буквално си работи на автопилот, маркетинга му на автопилот. Само някакви туикове се правят тук-там, нали, за да оптимизираш нещата. Примерно, тъй като ние в момента развиваме 3 бизнеса, да кажем Strong and Shredded, менторската програма, в която помагаме на заети професионалисти да постигат здравословна и атлетична фигура. Там имаме над 70-80 активни клиента в момента. Да. Колко време ти отнема работата по този проект? На месец? Като часове? Или на седмица? Айде да го сметнем, че е по-лесно на седмица. Не повече от 6-7 часа на месец. На месец? На месец, да. На месец. Буквално. Okay. Първоначално работата е повече. Първоначално, за да инсталираш една такава система, да кажем за вебинари, може би ти трябва ни 20 часа да направиш всичко. Обаче след това вече като го направиш, като си имаш нещата, имаш си рекламите направени, имаш си лендинг страницата, скрипта си го имаш, супер лесно и бързичко става. И много приятно. Това значи означава, че хора, които примерно сега ни гледат и искат да го правят това за бизнеси, според теб възможно ли е един човек да започне да прави нещо такова? Да, дори е възможно да го прави, докато все още си работи работата, не да напуска веднага, както, нали, аз съм направил. Има много хора, които е по-добре, честно казано, първо да си намерят няколко клиента, е така да си направят такава система и да си им влиза някакъв доход и тогава да напуснат, не веднага да скачат. Да. Така че абсолютно възможно е. И за човек, който няма никакъв опит, даже бих казал. Защото аз реално съм бил човек, който няма никакъв опит. И съм започнал от нулата да го правя. И дори до голяма степен съм бил самоук, защото съм пробвал някакви неща, чупил съм си главата, проба грешка и така нататък. И съм успял да го направя, докато ако имат хора, да кажем като нас, които вече са го направили, просто ги фанат за ръката и им кажат направи това и това и това и това, ще стане 10 пъти по-бързо. Да. И ние това реално го виждаме, нали, в нашия екип. Ние в момента сме колко човека вече? 15? 20? 15 бих казал. 15, да. 15 човека. Всеки един от хората, които сме започнали да го учим на тези неща, колко горе-долу време ни е отнемало, според теб? Да го научим на всичко, ето примерно Денис. За колко време се научи той? Бих казал 6 месеца. Да. 6 месеца. 6 месеца, дори да нямаш абсолютно никакъв опит, започваш да го изучаваш това умение и след 6 месеца вече си имаш клиенти, които обслужваш и ти плащат пари за това. То дори може и по-рано. Зависи от човек. Примерно аз знам хора, които са се научили на това умение и за 2 месеца. Разбираш ли? Да. Просто зависи, нали, човек колко желание има. Колко бързо иска да се развие общо взето. Това си мисля. Добре, защото сега много хора се притесняват от това как ще си намират клиенти. Това според теб трудно ли е? И ако да, защо да, ако не, защо не? Да, според мен не е трудно, защото съм го правил доста пъти вече. Но разбирам защо би било им изглеждало трудно. Това може би е най-големият страх на хората, когато трябва да започне нещо такова сега. Не искам да звуча като някой измамник, не искам да му казвам голяма цена, нали, буквално си подбиват цените и работят за някакви жълти стотинки само и само за да е доволен на човека срещу тях. Но в интерес на истината да си намериш клиенти много лесно бих казал. Просто трябва да знаеш
да се поставяш в обувките на човека срещу теб, наистина да знаеш той какво иска и от какво има нужда и да знаеш как да се различиш от другите, от останалите. А с това, което ние правим, е много лесно да се различиш, защото буквално в България в смисъл мога да преброя на пръстите на едната си ръка хората, които предлагат тази услуга, реално в момента. А пак много бизнеси имат нужда от нея, което е супер възможност в момента, защото хем има много голямо търсене, хем почти никой няма предлага. Защото просто никой не се е сетил. Малко хора са се сетили за това нещо все още. Да. И доста бизнеси в момента се оплакват от агенциите, с които работят. Има изключително много бизнеси, които си търсят хора, качествени хора, които не просто правят видеа и трупат лайкови и гледания и коментари, а наистина хора, които могат да влезнат в бизнеса им, да се позиционират като експерти, да се позиционират като партньори дори, не само като клиент към този бизнес и буквално да вземе половината част от бизнеса, цялата дигитална част. Повечето обаче хора не знаят как да го направят това. Те нямат инструментите, нямат офертата, не знаят стойността, която по принцип биха могли да дадат на един бизнес. На тях не им е известно това, просто защото няма такива хора около тях да им го кажат това нещо. А то всъщност ти с тези знания, които описа, ето ти примерно стана сътрудник заедно с мен. Ти знаеш моята история преди това с Борис, как буквално с друг човек аз станах сътрудник, защото аз знаех дигиталната част. В случая с Стефан и Валката, другият ни бизнес, по същият начин. Буквално ти си супер ценен кадър, без който повечето хора не искат да си представят живота. Защото повечето хора те са добри в дадено нещо. Примерно този човек е добър в производството на чорапи, измислям си. Обаче той е добър само в това главно. Той не е добър в това да прави фуни, да пуска фейсбук реклами, да снима видеа и всички тези неща. И съответно за него би било голямо щастие, ако човек, примерно като теб, отида при него и му каже: добре човек, дай я ще направя половината част от бизнеса, ти другата половина и да направим един супер як бизнес. Повечето хора очакват това. Буквално и вие не само може да си фанете клиенти, вие, както каза Ян, може да станете партньори в тези бизнеси, с които работите. Защото наистина това е... представи си мене сега, ако ме нямаше да кажем, ти веднага ще търсиш някой човек, който да почне да го прави това. И ако е човекът достатъчно адекватен, ти дори ще си готов да му дадеш процент от това, което направи. Разбираш ли? Абсолютно. А пак това с видеообработката, честно казано, ми се струва малко невъзможно да го направиш. Защото ти нямаш никакъв предсказуем резултат, който ще докараш на този бизнес. Ти правиш някакви видеа, обаче трябва да пускаш, да знам, няма как да предвидиш какво ще стане. Това е много заменим кадър. Много заменим, много заменим. Умението, което ти практикуваш, то е супер комплексно. То в него са включени много неща. И видеообработка, съответно, и това да можеш да знаеш как да заснемаш, това как да пишеш копирайтинг. Те са много неща, но ако те са събрани на едно място и хората ти ги обяснат буквално с стъпки, какво трябва да правиш, какви действия трябва да следваш, за да го направиш, е много лесно. Но пък е комплексно. Което прави разликата между заменимия кадър и човека, който е незаменим в един екип. Да, точно. Да можеш да правиш много неща, които да изградат тази система. Не само една частичка. Общо взето. Да. А ти сега, примерно, как виждаш нашата менторска програма, това, което правим въобще като организация след 5 години? След 5 години? Да. Аз имам доста голяма визия за менторската програма. Честно казано, искам да е със сигурност най-голямата менторска програма за маркетинг в България. Искам и се да минем и в Европа, да започнем и на английски да почнем да правим някакво съдържание, за да идват и такива хора. И може би за тази година целта ми е, най-главната цел е да стана най-добрият ментор за маркетинг в България. Не да имам най-много клиенти, а да бъда най-добрият ментор. Да. Искам наистина всеки човек, който влезне, да му се променя живота тотално. Разбираш ли? Да. Наистина, това ми е, може би, най-голямата цел в момента. Окей. След 5 години? В смисъл,
Да. Как си представяш бизнеса ни или въобще нашата организация? Как ни виждаш, ме интересува? Една 20-етажна стъклена сграда с отгоре логото така на покрива. Един голям паркинг с всякакви луксозни коли. Ние даже го имаме на картина долу. Искам като цяло всеки от екипа да е най-добрият експерт в това, което прави, да се чувства, нали, супер щастлив. Искам наистина да сме променили живота на много хиляди хора в България. Мисля, че това ми е визията за екип, общо взето. Да. Накратко. Човек, хората, нали, постоянно казват, повечето, нали, или някои от тях, не знам, Gen Z са еди какви си, не знаят къде се намират, но истината е коренно различна. Да. Реално това, което ми каза току-що, за това нещо има толкова много добродетели и правилни вярвания. Не знам колко хора на тази възраст ще ти кажат, това ми е визията, искам да хората около мен да стават по-добри. Да. Нали, в моят екип също така искам хората, които са в обществото, да стават по-добри, да изкарват пари, да имат по-добър живот. Повечето хора, които започват бизнес на твоята възраст, по-скоро го правят заради парите. Така е. На първо място заради парите. Така е, но сега няма какво да си крива душата. То това е и така, защото съм се запознал с вас и защото съм бил около правилните хора, които са ми внедрили тези вярвания правилни, нали. И според мен това е нещо, което хората трябва много да внимават с какви хора се заобикалят. И наистина да се заобикалят с хора, не които просто изкарват някакви пари и правят някакви бързи схеми и се правят на тарикати с скъпите коли и така нататък, а да се заобикалят с добри хора, които се опитват наистина, като правят бизнес, този бизнес да подобрява живота на хората около тях и да изграждат нещо дългосрочно, не да мислят за някакви бързи пари. С такива хора трябва да се заобикалят, според мен. Окей, добре. Какво друго ти би гледал в хората, ако, да кажем, сега нямаш тази среда? Какво друго би искал да има, да притежава твоята среда, за да си сигурен, че живота ти след 5 години ще бъде много по-добро място? Със сигурност това средата ми да като цяло да са вярващи хора, защото според мен Бог е много голяма част от това, защо ние имаме тези вярвания и защо сме ги изградили. И съм бил в компании като малък, които това е била някаква супер табу тема за Господ и като кажеш, че си вярваш, всички ти се смеят и някакви такива неща. Но си мисля, че реално това е, може би, най-голямата причина, защо ние тук всички, които сме се събрали, първо сме все още заедно, не сме се отказали заради някакви трудности, защото много трудности е имало по пътя. И като цяло хората са доволни от това, което правим, защото ние го правим наистина с добро сърце и да им помогнем. Да. Може би това е едно от най-важните неща, които би гледал в хората около себе си в момента. Найс, да. Окей, казвам го това за хората, които в момента си търсят среда. Ти в случая си намерил супер яка среда и не само си я намерил, но си много и допринесъл за това да я развиеш. Следващият ми въпрос към теб е, след като човек намери правилната среда, какви трябва да бъдат неговите действия, за да може този човек да се докаже в тази среда и да си изгради име в нея, нали, такова име, което да тежи на мястото си? Значи първо трябва да се смири и да знае на какво място в момента е в този екип, в тази среда, в която е. И много добре трябва да си изпълнява ролята. Защото ако в момента ролята ти е да си асистент, да кажем дори, или дори да си чистач във фирмата, или къвто ще де, и просто там Бог те е поставил в този даден етап, ти трябва да си изпълниш тази роля по възможно най-добрият начин. И трябва да му имаш вяра и да бъдеш проактивен, да правиш повече от това, което хората изискват от теб, и така по този начин ти ще се издигнеш по стълбицата и ще стигнеш на някакви по-големи позиции, ще станеш по-важен в твоя колектив. Като си проактивен, като си смирен и знаеш каква ти е ролята в момента. Нали, като е на дъска на шах. Буквално всяка фигурка си има определени функции, които трябва да изпълни.
И ако една от фигурките не си изпълнява функциите, като цяло целият екип не може Прогресира. да прогресира. И може би трябва реално да мислиш за доброто на колектива, за това как колектива да се развива, а не толкова за това ти как да се развиваш. Колектива трябва да е реално пред теб. Това ли смяташ, че спира повечето млади хора да си намерят нали, такава среда? Защото мислят повече за за себе си, отколкото за целият колектив да бъде добре. Мисля, че да. Мисля, че не са отборни играчи. В днешно време хората при най-малката трудност се отказват и търсят друго място, на което да се развиват. Да. И това не е само в бизнес, това е в взаимоотношения, и в приятелство и така нататък. Това е навсякъде. При всяка малка трудност си бият каншика и нещо друго почва да правят. Това в живота няма как да работи според мен, защото ти винаги ще имаш трудности, винаги трябва да мислиш не само за себе си, за това как като цяло всички около теб да са добре и как заедно да се развиват, а не сам да се развиваш. Защото сам няма как да се развиваш. Реално ти няма как да правиш бизнес сам. Мисля, винаги бизнес се прави с много хора, с голям колектив. И за да изградиш такъв голям колектив и да привлечеш такава добра среда към теб, трябва да мислиш за другите хора първо, не само за себе си. Добре, а я ми го обясни реално, чисто прагматично. Защото сега хората слушат и си казват, да бе, това тук има някакво противоречие. Нали, хем да мисля за другите, пък хем аз ще получа. Как така става? Когато мислиш за колектива, реално живота ти и желаният резултат, който ще получиш, по-голям. Ако мислиш само за себе си, как ти да изкараш пари сам, ще изкараш по-малко пари. Ако мислиш как всички да изкарате пари и нали, цялата така машина и целият екип да работи, всички ще изкарате много повече пари. Разбираш ли? Да. То е много просто. Мисля, нормално е. Това е нещо, което без екип няма как. Без екип няма как общо взето. Да. И нещо друго, което аз бих допълнил в случая, нали, ти когато даваш от себе си, ти реално тогава получаваш, защото, да кажем, ти в момента ти се налага да дадеш твоя труд за някого, да му изградиш някаква система. Примерно. Да, ти наистина работиш в момента за този човек и може да не вземеш никакви пари, да кажем, но това, което най-много си получил, е това, че ти си преминал през някакъв процес, успял си да го изработиш, нали, да го внедриш, да видиш как се случва и вече ти си тръгваш много по-богат. Чисто като майндсет, като знание от това нещо. И когато го правиш за много хора, когато се опитваш да решаваш всякакви проблеми, познай какво ти ставаш човек, който може да решава много проблеми на хора. А такива хора експерти са незаменими в една организация. Аз дори бих съветвал хората да не се страхуват да правят някакви такива проекти за хора безплатно дори в началото. В смисъл, аз съм го правил реално, нали, първо като започнахме съм правил някакви неща за никакви пари, просто за да видя как се става, нали, да видя процеса, как работи. И това реално после ми е донесло супер големи дивиденти, че съм го направил. Защото изграждаш и доверие в този човек, и връзката вече с него. Така че... И хората буквално трябва да са много глупави за тези, които си го направил това, да не искат да те задържат. Ако наистина ти си давал толкова много от себе си и наистина стойността е била се е покачила толкова много, че сега този човек, ако си представи живота ти без него, се стряска от този факт. Представи си, нали? В случая това, което ще направи, просто ще ти каже, виж човек, много искам да те задържа, ще ти предложа тези пари, дори ще ти предложа много повече. Само остани, за да може да изградим още повече неща заедно. Трябва наистина да са идиоти. И всъщност ти ако го направиш това и някой е идиот, ти просто ще знаеш, че той е идиот и ще си потърсиш друго място. Така или пак нищо не губиш. Ти си взел опита, в смисъл. Взел си това, което е най-ценно в крайна сметка. И да те допълня, може би най-важното нещо е това да като влизаш в някакъв колектив, първо да дадеш, не да вземеш. В смисъл, аз така, като са идвали някакви хора в нашия екип, защото постоянно са идвали, тръгвали си и така нататък. Това е било нещо, което много мен ме е дразнало лично. Като дойде някой и директно иска да вземе.
Да. Чакай малко, ти какво си направил за екипа, нали? Да, Какво си допринесъл? да. А като дойде някой, който буквално нищо не иска, просто иска да дава и супер смирен, той няма как да не му се върне петорно, разбираш ли? От това, ако просто е поискал някакви пари сега. Да. Някакси, когато си е то втория тип човек, някакси това наистина дразни. Когато си смирен и правиш нещата, тогава някакси отвътре на мен ми идва, нали, да ти предложа и повече пари и да ти помогна по някакъв начин, защото виждам, че не го правиш заради парите. Тогава виждам, че ти го правиш заради идеята ти да се развиеш и да се превърнеш в много по-добър експерт, Да. а не просто си тук, нали, да ми повишават заплатката с 10% на 3 месече, нали. Да. Което, нали, е много по-различно. Абсолютно. Но това, което ти каза преди това, ще те върна на тези думи, как хората постоянно сменят партньор, бизнес при най-малката трудност. Да. Всъщност ти ако го правиш това винаги, при всяка малка трудност да сменяш и да отиваш на нови и нови неща, това означава, че ти никога няма да се задълбочиш върху едно конкретно нещо, да влезнеш в дълбочина, да разучиш абсолютно всички детайли, кое как се случва, защо се случва, и всъщност ти нямаш правилната среда и процес, в който да се развиваш. Ти сам знаеш, когато е най-трудно, дори с най-трудните хора в нашия живот, ние тогава научаваме и най-много. Именно, да. Именно. В смисъл, ти ако реално, кога изграждаш най-силни взаимоотношения с един човек, когато сте преминали през най-много трудности заедно. И ти ако се ограбваш от това нещо, постоянно да бягаш при всеки проблем, мисля, че имаш доста плитък живот, бих казал. Да. Цялостно. Не само в бизнеса, и в взаимоотношения, с всичко като цяло. Да. Така че не трябва да търсим явно лесното. По-скоро трябва да търсим нещо, в което бихме могли да вложим абсолютно всичко от себе си и да го направим с най-голямото желание. Да, трябва да си разпишеме кои са ни реално най-важните неща, които искаме, бизнеса, който искаме да правим да има, партньора, който искаме да имаме да притежава. И ако той притежава тези основни базови неща, всичко друго е проблем, който може да се преодолее. И то трябва да се... Може да работиш за него. Може да работиш, да. Да. Коце, много ти благодаря за участието. Надявам се хората да са видяли що за човек си. Опитах се да дам най-доброто от себе си, нали, да изкарам всъщност най-доброто от теб. Знам, че имам още много неща, които тепърва ще им показваме на хората. Тепърва ще им споделяме за успехите, които имаме за напред. Така че можеш да кажеш някакъв такъв последен апел към хората, нещо, което не знам, което ти идва отвътре. Последен апел, като цяло много се радвам, че се чухме, че си поговорихме. Подготвили сме между другото много интересни теми, които следват. С Ян разбрахте, че ще правим всеки месец по един подкаст и си говорим точно за такива теми. Например, една много интересна, която ще мисля да засегна следващия път, е за всички гурута финансови в България, които виждате в социалните мрежи. Буквално така ще реагираме на някакви финансови гурута, които виждаме в социалните мрежи. Ще казваме кое е реално, кое не е реално. И мисля, че това ще бъде доста интересно. И общо взето, subscribe, камбанка, лайк, шер и до нови срещи. Stay tuned. Чао хора, до другата събота. Subscribe, камбанка, лайк, шер и до нови срещи. Stay tuned. Чао хора, до другата събота.